Старчевата. Така се казва новогодишният празник в Разлог. От общото име на маскираните старците. Някога, преди смяната на юлианския календар с григорианския, което по нашите земи се е случило в началото на 20 век, е ставал на 14 януари, наричан още Сурова. Дрипи, вехтори, беззъби сорати, рога, кози кожи, дрянови пръчки. Малко кютек, понякога кръв. Бивало е да задигнат суджуците изпод навеза в нечий двор. Звонци, диви подскоци, мълчание. Никой не знае кой е. Преди да се развидели от портите, излизат всеки със своята тайна. За всички белези на старостта се крият те, младите, ергенашите, с току-що наболи бради, добри и объркани, отприщени като подранила пролет. Защо ли младите се правят на старци? И от кога? Вероятно от преди Дионисий, навярно някъде от матриархата. Езичници или боголюбиви? Зли духове ли гонят? Ангели ли пазят? Или молят Господ за плодородие? Казват, че разложките старци още не са добре проучени. Ами, докато учените се помотаят, що да не се втурнем на старчевата, такава каквато е днес, 1 януари 2014. Асен е скулптор с академично образование, но преди да е ученик на именити професори в Художествената академия в София, се е въртял в гранчарницата на стария бай Атанас Джолев. Уважаваният майстор, чието стомни като ги повдигнеш и тупнеш по коремчето, зазвънтяваха с човешки глас. Асен не от вчера е луднал по старчевата. Като човек орисан с талант, търси себе си в нея. Взира се, вслушва се, слага ухо на душата на празника и се пита: какво аджеби искат да ни кажат предците? Като сила на вътрешно изживяване на това, че ти си участваш в този обред, в този ритуал на пречистване от тъмните сили, на изгонване на лошото. Ти си белия кукер. Ти си светлината. Ритуала става през тебе. Но за да го разберете, трябва да закачите звънците, например моите звънци, и да обикаляме 5 часа по Разлог. Като всеки варош, и този в Разлог е най-старата махала и поради това с трудно успоримо първенство в състезанието на 7-те махали в града. Олевенови всички тръпнат. Тази година от тяхната порта ще излезе първия чауш на варош. Чауш ще рече въоръжена охрана. Оръжието в нашия случай е волска опашка. А някога, според моя учител Костадин Радушин, опашката е била вълча, много отдавна, най-диви стари времена. Ще я размахва и ще пази реда на празнуващото множество, ще проправя пътят на шествието и на хората. За да стигне до тази почетна роля, пръв чауш, младежът е бил няколко години редови, израсъл е, възмъжал е и сега е негов ред. Определен по стародавни правила. Традиция, която чества израстването на момчето от ерген, юнак и ще следва напред,
когато ще се задуми и ще бъде стопанин на къща. Димитър Костадинов Левенов. Име, което се повтаря във фамилията и чака своя благослов да се потрети, почетвърти и пребъде. Сълзи ще пробляскат в очите на майката, таткото ще се тревожи сдържано, родата ще се преживява и всички ще празнуват. Жените редят капами, точат баници и изваждат от писани съндъци празничните носии за всички в къщата. Дедо Митка суши изпраните във валевицата кожи и ги реши косъм по косъм. Два дни пред новата година в двора у Левенови правят предпразничен сбор. Кумши, другари, приятели ще загряват и ще подгряват хорското настроение. Греена ракия, лав муабет, зорни, шетня. Имаше надпревара в нашия град. Коя махала ще направи най-голям звънец? Аз се свързах с един звънчар, който е в Пловдив, и тогава отлях най-големия звънец в града. Отляхме всичко, товари ги в един чувал на гърба. Утре е нова година, аз тая вечер в 11:30 писах телеграма на Славчо Слагрев да ме чакат на ЖП гарата. Цялият квартал, не цялият, но голямо мнозинство от хората ме чакаха с нетърпение да дойда да докарам звънците. И бех в последния вагон и имаше един офицер от Гоце Делчев и му казах, аз викам, ще си ги сваля звънците. Той каза, не, слез ти, аз ще ги подам през прозореца. И тогава, като слезах долу, хората не знаят, чакат, нема ги звънците и някои от нетърпеливи от нашата махала започнаха да ме псуват. Обаче като офицера дигна чувала с звънците, дръннаха звънците и каза, я ги звънците, тука са! И започнаха да ме мятат нагоре от радост. Мръкнали, мъжете накачат звънците и тръгват. Тръгват от долния край на Вароша, изминават го целия. Потокът набъбва, рояци деца потичат с изкрящ мерак в очи, че до година и те ще бъдат в същия строй. Мъжете скачат на едри, тежки подскоци, някакъв ритъм, кодиран в кръвта им. Звънците се удрят в хълбоците, песента им бурно се плиска между гола кисаровица, двата хълма, които се прегърнали разлов. И сладко безпокоят людете му. Минават през другите махали, прекосяват целия град, набират мощ и накрая се изсипват на централния площад като неудържим порой. Защо ли? Ами да напомнят, че свърши старата година, че идва новата, да всички да излязат да я посрещнат. Да тръщнат лошотиите зад гърба си и да си пожелаят здраве и брегет. Една симпатична надпревара в последните години тресе разлог. Кой какъв костюм да приготви? Цели семейства се обличат старите носи, голямата си част фамилно наследство. Но удивителна е заразата да се шият нови костюми по някогашните образци. Елена Колцакова, или Кака Ленче, както и казват по-младите, или Баба Ленче, е баш майсторът. Тя познава първоизточниците, има точна ръка и богато въображение. Тя е днешната марка на това народно изкуство. Обточа с гайтан беневреци, елеци, дорамчета, сукмани, колчаци, ачми, престилки. Навива сърма по пазвите на жените. Тая дарба ми от баща ми.
Той имаше художество в него. За да направиш тези орнаменти, да ги поставиш, трябва да имаш художество. Трябва да го нарисуваш. Аз първо го нарисувам на плата, на дрехата и после почвам да слагам гайтаните. И по рисуваното навивам тия работи и както следва. Ако има червено, ако има цветно, ако са само с черно, постепенно ги слагам на такова и ги нареждам едно по друго и така. Да кажеш носия на един век не ми се вижда достатъчно стара, защото има къде на повече години. Пазени, сгъвани, ръсени с лавандулов цвят и диплени по невестински съндъци. А басентерия някога са носили и млади и стари жени, препасени с кутии на бадане. Ръкавите на ентерията са запретнати, за да се вижда везмото на разложката женска кошула. Някъде през 30-те години на 20 век разцъфтява якорудския фустан. Измислен в Якоруда и по причина на якорудските нрави и тогавашната световна мода е къс до колене. Полата на фустана е от ситно плисиран червен шаер, пазвата е украсена със сърма, през кутника ален, везан и нашарен с аспри. Летна бяла фустанела с престилка от кадифе, везана и обточена с черна дантела. Това е другият костюм. Някога младите жени, невести, момичета са ходили да събират сенова в круша, така облечена. Много е предпочитана от младите жени, защото е лека и приятна за игра. Мъжките дрехи са от черен или кафяв шаер. По турите и до рамчетата елеците са украсени с гайтан. Пояса, такан домашно, завършва с дълги ресни и се препаса отгоре с силях. Многото бежанци от Егейска Македония, които намират пристан в Разлог, донасят на гърба си невъобразимо разнообразие пъстри дрехи. Така на хорото местните костюми се разшарват с тези от Драмско, Серско, Леринско, Солунско, от цялата Егейска Македония. Когато в годините на промишлено развитие на града през 60-те и 70-те години на миналия век в него намират работа пришълци от други краища на окръга и страната и те донасят по някой друг фустан и престилка. Димитър Парапонов, млад, пък тънък познавач на занаята. Дъбене и шиене на кожи, миризливи, тежки, неподатливи, а говори за тях като за хубава жена. Виждаш го как гали дългия косъм, като разпиляна по гол гръб женска грива. Аз много малък се запалих още с обличането на кожите и на това. После ходех стария майстор, дето правеше кукерите и шиеше също костюми като мене, Байнасе Аберски. Това беше сигурно преди 30 години. Там съм израснал. Около нова година постоянно бех при него. Той шиеше и кукерите, шиеше и големите костюми. Много ми харесваше ми, много уютно ми беше некак си при него в работеницата. Един спокоен човек и всичко да те обясни, всичко. Старчевата е за всички – мъже и жени, деца, стари и млади, кореняци и пришълци, от всички занаяти, професии и стъпала на обществената стълба.
Някога, много отдавна, поборниците, осъждани на 101 години затвор заради безумието си да бутат Османската империя, са низали маниста в Едиколев Солун. Лишени от пушки и пищови, са низали маниста, за да не полудеят. Правили са чудни дарове за невестите и децата си. Виолета плете манистени колани за почивка, след като свърши полската и къщна работа. И за радост на другите. И в тази къща трудът е благодат. Това са колани, които в носиите се запасват ергенето. На Нова година, на карнавали, Той е занаят 2006 година. Големия ми внук трябваше да е пръв чалуш на разлог тук в дългата махала. И тримата сина ми казаха: майко, искам колани, но тия, които се са направали на времето в затвора. И я малко се поушопих така, дали че мога. Обаче първия колан го взехме от дългата махала с Паро и Янка Влайни. И по него цяла вечер се мъчих, но направих го. И оттам вече взехме да си взимаме наши си модели, ние си измислюваме от списания, от книжки, от всичко. Излиза хорото от двора на правия чуш в ранната зимна утрин. Тъпаните думват като за последно, зорните известяват, че се почва. Тръгва по улицата. Пред портите верушли излизат същи китани сватове. Мъжете са приготвили греено вино и люта ракия, жените са напълнали паници с мезе и черпят. Ей така, за много здраве и за Бог да прости. И Красимира умее да прави сорат по потекло. От баба Йованка, чийто артистичен дух е наследила по кръв. Какво е да си със сорат, промяващ истински само, когато скриеш лицето си за тази самоделна маска и се влееш в карнавалния порой. Привилегията да си анонимен, па всички да виждаш. Кеф. А маската дава едно страшно удобство. Слагаш маска и си в роля, ти си вече друг човек, ти не си той, който си в обикновения делничния ден. Карнавала дава свободата, а маската отваря пътя към друг свят. Там можеш да си позволиш и волности, които иначе не са позволени.
Пред портата е седнала баба Гана Чусева. Изпраща поредната старчева на Вароша. Май прехвърля 90-те. И само можем да се досещаме за какво се мисли тази жена, на която не е чуждо хорото, която е изтъкала сумати неща на своя стан. Сега просто гледа, седнала пред портата. Желая да ти много здраве и за много години. Христо е бил пръв чауш. Бил е и 10 години кокорбашия на Вароша. Иначе казано, неформален лидер, организатор на старчевата. По потекло е такъв. Той от родовете със светла памет, здрав акъл и умели ръце. Човек успял, въпреки обстоятелствата. Неговият бог е трудът. Веселбата сетне, но задължителна със семейство и приятели. Казват, че без жена си не може. И да не казва, ако влезеш от тях, вижда се, че са един щастлив пряк. По усмивките ще ги припознаеш. Значи главният чауш се занимава с много неща. Той поема цялата организация. Това е за самите арджене, моми, откъде да се мине, тъпането като се дойда, тъпането той трябва вечерта да ги посрещне, да ги настани. Утрето среда, преди да се савне, трябва да се иде в долния край на малата долу от Прашилчове, оттам почнаше да тупа тъпането, там се соберехме всичките в Тевница още. И сетне се тръгнеше по Вароше и така на всеко кръстовище се запира примерно по около 5 минути да се върти хорото, защото в това време излиза момите и ардженето. Ама най-напред първият чауш трябва да е долу и да посрещне всички чауше, които докато се стигне до горния край на малата, там до Коруновите горе, да може всички да са излезнали и тогава се вече тръгнеше през Сръбо, Крапата мала, Дъгата мала, през всички мали и се идеше на центъро. Ние последни Вароше винаги последен излиза на Нова година, като така най-стара махала. Хорото расте и се вие. Чаушето подскачат в транс, прекосяват града и се втурват неудържими към централния площад. Там ще мерят сили с останалите квартали на града. Правосъдието в България мъжки носи, женски носи във Вароша са толкова богати, че показват на гражданите във всеки един момент. Пък на другия ден
И следващите нататък ще разправят кой колко чаруше е изкарал, чии звонци са най-големи, кой е бил най-висок, кой е играл най-хубаво, колко и какви носии са показали. Това вече са приказки за на трапези. И така до следващата сурова. Старчевата като обред, като ритуал е нещо изключително силно. Като културно явление, като пласт от нашата култура, на хората, които живеят в Разлог. Дано има. Дано има да наследа. Всеки вика, трябва да наследа занятата. Ми трябва. И така. Това си ми беше една мечта. Вече сбъдната даже. Всеки иска да направи, всеки иска по-хубави кожи, по-хубави звънци да имат. Но тогава ми струва, че беше по-обикновенно. По-просто беше. Сега всичко е по-организирано, не знам, но традицията се е запазила. Това е по-важното, което мога да кажа, че традицията се е запазила. Старчевата. Видяхте ли я? Що е то? Ами продължавам да се питам. Зорната ли, чието предел е в планинското висине, а тъпанът властно и ревниво я завръща, тръщва на земята, за да се съеши с нея. Да родят двайцата един ритъм, който ще удари стотици глезени и ще ги притегли неудържимо в хорото. То да расте и да се вие. Звонците ли? Чиято сребърно дива песен те помите остава да вибрира в теб до живот. Древните подскоци на облечените в кози кожи момчета и умората в щастливите им очи, усмивката с хиляди лица, питащите се очи на пришълците, случайно или не станали публика, тайната на сората, народните сатири, които жулят властниците, засуканият като снежна вихрушка сукман на водещия хорото. Всичкото това е новата година в Разлог. Старчевата. Празник от памти века, истински народен и вездесъщ. Старчевата или другото име на жизнелюбието.